ветерани, уважаеми генерали, офицери, сержанти и войници от Сухопътни войски! За мен е чест да ви поздравя с вашият професионален празник. 140 години ни делят от първата победа на българското оръжие в съвременната ни история. Устремът на капитаните и доблестта на дените ни да защитават с цената на живота си свободата и независимостта на България извоюваха бляскава победа над превъзхождащ противник. Геният на българските пълководци остава завинаги вписан в аналите на световното оперативно изкуство, а доблестта на българския войник остава като вечен символ на храброст и себеотрицание.